Здравейте, маначета, аз съм Камен и в днешното видео ще играем Roblox стила Brain. Никой не съм играл тази игра, не знам какво ще стане, да много съм добър на нея. За двете ми социални мери ще ги сложа долу под описанието, Instagram и TikTok, те се виждат както и горе на банера. И искам да ви кажа, че единственият начин, по който може да ме подкрепите е като харесате това видео и се абонирате, значи толкова много за мене, а не ви коства абсолютно нищо, нито ви искат пари, нито нищо. И ще съм ви супер благодарен, ако напишете някой коментар и приятно гледане. Манячета, вече сме вътре, сега ще видим какво ще става. Аз май само един път съм влизал и излязох, защото исках да направя видео как от нулата започвам да игра стила Brain Rot. Надявам се откъде пише да отидем да купим Нубини пицанини. Nubini Pizzanini. Купихме първия си Brain Rot, маняци. Първият ни Brain Rot е вече официален. Нубини пицанини. $1, $2. Дали ще успеем да откраднем някой, ми е много интересно. Тя има само тея ли, бе? Насякъде гледам, нищо не може да откраднем. И това я откраднах. Тук няма нищо. Вече имаме $214. Вижте колко добри неща има. Tim Cheese. Дай. Хайде бе! Успяхме да откраднем първия си Brain Rot. Откраднахме Tim Cheese, който прави $5 на секунда. Айде бе! Ама тази защо не мърда? Или тази? Не знам. Не ще успеем да откраднем още един. Преди той да осъзнае. Вижте какви добри Brain Rot. Абе, то спак. Unlock бе... Да. Ще дам аз €2. Bambini crostini. Дали ще успеем? Ако успеем! Gangster Ако Futera. успеем! Успяхме! Успяхме да откраднем Бамбини кростини за 22k. И прави 135 на секунда. Мале, човек, ние те ограбихме, бе. Мале, лека балък. Лека балък. Ние направо го... 175к, нямам толкова. Nubini Pizzanini. Аз мисля да изляза и да вляза в някой друг сервер, че тук са много бедни. Ще направя така, да. Маняц, влязахме в някакъв нов сервер, дето има много повече неща. Ето, не... в смисъл... доста има. Поне. Вижте, то има на няколко етажа. Това май става серебърто, бе.
То с май не мога да видя още. Ето тук пише. Ребърцка ми Трипи, Тропи и Гангстер Футера. Така търсим тези маляци. Трипи, Тропи, ето го. Trippi troppi. И Гангстер Футера ми трябва. То какво е за... ето го Гангстер Gangster Футера. Futera. Оу, сега само ни трябват 500к, ама това е много. Я? Оу. 6 минути. Добре. След 6 минути можем да завъртим и да ни се падне или Secret Lucky Block, аз за това ще се надявам. Или тази количка. Те другите Gangster Futera. не са много полезни. Тези неща. О! Дай. Sealo regalo. Аз да не съм тъп, бе. Що не мога да се респауна? Добре. Защото ако не знаете, като ви е в базата, примерно той може да седи. Berry berry Sa bicus malco. dicus bombicus. Не знам, Partito леко bobrito. лагна. Колко ни трябваха? 500к, това е много, бе, човек. Това си ли трябва да открадна някой берен род, да ми дава много пари? А това ще е много трудно. Абе, за голям не се помисли, бе. Опа, на кой ще крадеш, бе? Даже я гледай сега коста. Дет си много отворен. Оу, излезе и той е в такова. Офъска. Bombardiro crocodilo. Офъска. Bombardiro Бяхте ли? crocodilo. Bombardiro crocodilo. Колко струва 500 кас няма толкова. Кома удряш, бе? Вижте го това бедния. Bombardiro Снобини crocodilo. пицанини. Bombardiro crocodilo. Trippi Ой. troppi. Bombardiro crocodilo. Дали оферта си окупя то? И... примерно... той дава доста пари. Bombardiro crocodilo. О, ще Berry окупя berry то. bicus dicus bombicus. Той ще ми дава повече пари. Ето това аз вече си ги имам 50. Bombardiro crocodilo. Pipi kiwi. Avocadini guffo. Trippi troppi. Trick track bada boom. Хора, започна някакъв евент. Започна някакъв евент. Talpa di ferro. Ballerina cappuccina. Какво прави този евент? Хора, отваряме Лъки Спин. И... айде. Бате, най-тъпото им даде. Нищо. Salamino penguino. Chimpanzini bananini. Бах ти тъпак. Cappuccino assassino.
Хора, откраднаха ми. Трик, трик, барабум. Како бе, човек? Това ми беше най-скъпия брейнрот и те го откраднаха. Бахте си капайнаците. Ta sahur. Borbaloni luli loli. Купих барбалони, лони, или какъв е? Не го знам. Bur patapim. Съм знам, че прави $200 на секунда. Bur patapim. Bur patapim. Аз ще събирам пари за Капучино репорта, за да асасино. може да имам повече време да седя навънка. Защото така много бързо ми влият в базата. Примерно. Добре, ще се върна като съм нафармил 500к. Хора, нафармих 500к, сега ще ребъртнем. Ребърт. Опа, вече ребъртнахме. И вече може да стоим 1 минута. И следващия път като ребъртнем ще имаме втория етаж. Perochello lemonchello. И хора, мисля това да е всичко за днешното видео. Ако имате някакъв въпрос, питайте под коментарите, лайквайте, споделяйте и се абонирайте. Това беше от мен. Чао и до следващото видео.